Здравейте на всички! Това е следващия урок от поредицата с японски свещи. Тук искам да ви представя формацията Low Price Gapping. Така, малко информация преди това за нея. Какво трябва да знаем за тази формация? Тази формация представлява три малки зелени свещи. Тези зелени свещи трябва да бъдат отворени и затворени в рамките на предходния бар, червения, след което може да забележим гап, който се образува при отваряне на следващ червен бар. Оттам идва името на самата формация Price Gapping. Така, тази формация може да я наблюдаваме както от три зелени бара, така и в един червен, който може да го видим, може да го познаем по гапа, който се изчертава след формацията. Така, също така трябва да знаем за тези три свещи, може средната или последната да е също с червен цвят. Тук нямаме закон, който и трите трябва да са зелени. В повечето случаи обаче може да намерим тази свещ като три зелени бара. Формацията се среща само при меч тренд. За нея трябва да знаем, че тя е тренд продължаваща. Нивото на сигурност при нея е много високо, но въпреки това аз ви препоръчвам да използвате някакви помощни средства, било то индикатор, тренд линия, броене на вълни, дори за да подкрепите този сигнал. Формацията се състои от 5 свещи или 5 кендълстика, от които ето единия кендълстик е червения, след което виждаме една корекция от три малки зелени свещи. И петия бар вече е с гапа, който се образува червен бар, меч бар, който показва продължение на основния тренд. Значи това може да го имаме като една съвсем малка корекция, опит за корекция, бих казал аз. Както ви казах, може да срещнем тази формация като голяма меча свеж, която ще я познаете пак по гапа, който е изчертан след преди нея. Така, както казахме, сигурността на тази формация е много висока, обаче препоръчвам вие да намерите някакво потвърждение под формата на индикатор или зависи какво използвате по вашите стратегии. Малкия възходящ тренд между двата дълги червени кендълстика показва временно прекъсване на тренда. Това показва тази формация, след което нисходящия тренд продължава. Това е за тази формация. Ако имате някакви въпроси, пишете. Продължавам с следващите формации. Искам само да наблегна. Слушайте в уроците. Казвам за дадените формации, коя е с високо ниво, коя е с средно и коя е с ниско ниво. С ниските нива също ще ги кача, защото и те са много важни формации. Въпреки че в повечето време може да погледнем, че те не са сигурен сигнал за вход. Само че е добре да се знае тази информация. Приятен ден на всички!